Обедът беше чудесен, чудесен. Радвам се, че ти хареса. Вие чухте ли? Едно мога да ти кажа. Вложих в обеда цялото си сърце и душа. И кафето е чудесно. Радвам се. Имам чувството, че си отлична готвачка. Биваме. Не, имам чувство, че си превъзходна готвачка. Прав ли съм те? Да. Тя готви много вкусно. Ей, отдавна не сме се събирали така цялото семейство. Сега майка ви да беше жива. А? Сами, какво ще кажеш? Какво ще кажеш сега Джеси, ако седеше тук с тримата си сина и тримата пораснали вече момчета и чудесна снаха? Жалко само, че внучата ги няма. Как щеше да им кука, да им се радва, как щеше и гаделичка, да си играе с тях, да им разказва приказки, да се суети около тях. Направо щеше да изпадне в истерия, нали сами? Имай предвид, тя научи тия момчета на всичко, което те знаят. Тя ги научи на целия морал, който те имат. Всички морални норми, според които живеят, са научили от майка си. При това имаше и сърце. Какво сърце, нали сами? Няма какво да го усукаме. Тая жена беше гръбнака на семейството. Искам да кажа, аз по 24 часа стоях в магазина, обикалях цялата страна да търся месо, проправях си път в живота, но у дома си имах жена с желязна воля, с златно сърце, с ум, нали сами? Винаги съм бил щедър към нея. Никога не съм оставал без някой да обшири. Помня веднъж бях влязъл в преговори с една група месари с международни връзки. Щях да им ставам съдружник. И помня, когато дойдох вкъщи, не казах нищо. Първо изкарвах децата, първо Лени, после Теди, накрая Джой. Помните и тогава как се забавлявахме панята, момчета? Тогава слязох долу, накарах Джеси да си сложи краката на пуфа. Къде е това пуф от години, не съм го виждал. Тя си сложи краката на пуфа и тогава ни казах: Джеси, на нашата улица ще дойде празник. Ще ти купя това онова. Ще ти подаря рокля от бяла куприна на червени раета. С едри лави цветя. За всеки ден клин от тафта. Тогава ни дадох малко шери. И момчетата слязаха отгоре по пижамки. Козичките им блестят с розови бузички. Това беше преди още започна да се бръснат. И колиничка в краката ни, на моите и на Джеси, стана като на Коледа. А какво стана с групата месари? Месарите излязоха банда мошеници, като всички останали. Тая пура отвратителна. Сами ти кога тръгваш на работа? Скоро. След обяд имаш ангажимента, не? Да, знам. Какво значи това знам? Айде, закъснеш за работа. Сега какво се опитваш да направиш? Да ме унижиш сега, ли? А? За мене не бери грижа. Слушай, тия неща ми повдигат жлъчката. Не разбираш? Жлъчката. Аз цял живот съм работил като месар с дъската и сатъра. С сатъра, виж, дъската и сатъра. За да живее семейството ми в охолство. И двете ми семейства. Майка ми беше прикована на легло. И трината ми братя бяха инвалиди. И аз трябваше да припечелвам за най-изтъкнати психиатри. Трябваше да чета книги. Да изучавам болестта, за да мога по всяко време да се справя с възникналите критични ситуации. Сакато семейство, трима сина, копелета, майката, мръсна кучка. Не ми разговаря за родилните болки. Аз ги познавам тия болки. Все още получавам пристъпи и при най-малкото закашляне ми се схваща гръбнака. И сега той е мой брат. Мързелив, ленив, дембел. Никога не може да отиде на работа на време.
Това е най-добрият шофьор на света. Цял ден стои напред на седалка и прави красиви знаци с ръце и това, ако е работа... Между задника му и скоростна кутия с лоста няма никаква разлика. Защо не питаш клиентите ми? Аз съм единственият, когато искат да ги кара. Така ли? Останалите шофьори какво правят? Те спят по цял ден, сигурно, не? Само една кола мога да карам. Не мога да обслужвам всички едновременно. Всички ги обслужваш едновременно. За $1 си готов да се надупиш на средата на улицата. Аз? За 2 шилинга и едно карамелче. Той ме оскърбява. Оскърбява, брат си. Ще карам един мъж до Хамптън Корт и в 4:45. Искаш ли да знаеш кой умееше добре да шофира? Макгрегор. Макгрегор беше шофьор и половина. Не е вярно. Той не е участвал в войната. Той мъж не е участвал в световната война. Участвай. И кого си убил? Как ти вървят работите, синко? Вървят много добре, тате. Хубаво е, че си отново сред нас. Хубаво е, че се върнах, тате. Ти трябваше да ми кажеш, че се жениш. Аз щях да изпратя подарък. Къде беше сватбата? В Америка ли? Не, тук. Деня преди да заминем. Много ли хора имаше? Не, никой нямаше. Ти си луд наистина. Аз такава сватба ще я дигна. Цялата в бяло ще да бъде. Ще да поканя върха на каймака на обществото. С най-голяма радост ще да поема всички разноски. Казвам ти, честна дума. Ти беше зает. Не иска да те безпокоя. Ти си плът от плътта ми, ти си първородния. Всичко ще да зарежда. Сами щеше да ти изпрати с снайпа. Лени щеше да ти бъде кум. После всички заедно щехме да ви изпратим на кораба. Искам да кажа, ти нали не мислиш, че аз съм против брака? Не се прави на малоумен. От години моля двама да си мълчугани, да си намерят най-после по някое хубаво, пълноценно, красиво момиче, със съответните качества, разбира се. Само заради това си заслужава да живее човек. Какво значение има? Работа вече е свършена. Направил си прекрасен избор. Имаш чудесно семейство. Правиш блестяща кариера и затова било каквото било. Разбираш за какво говоря, не? Искам и двамата да знаете, че имате моята благословие. Благодаря. Защо? Няма защо. Колко къщи от квартала могат да се похвалят, че си имат доктор на философските науки, който си пие кафето вътре? Сигурна съм, че Теди е много щастлив да знае, че ме одобрявате. Мисля, че той не беше съвсем сигурен дали ще бъдете доволен от мен. Ти си чаровна жена. Аз бях... Какво? Какво каза тя? Бях... различна бях. Друга. Когато срещнах Теди. За първи път. Не е вярно, същата си беше. Не бях. Какво е това? Слушай, човек трябва да живее с настоящето. Чакай, какво се тревожиш ти?
Искам да кажа, не забравяй, че Земята е на около 5000 милиона години, ако не и на повече. Кой може да си позволи да живее с миналото? Тя много ми помага там. А? Прекрасна съпруга и майка. Ползва се с голяма популярност. Всички много я обичат. Има много приятели. Животът в университета е великолепен. Искам да кажа, много е хубав, нали разбирате? Имаме чудесна къща. Имаме всичко, което ни трябва. Обкръжението ни е много стимулиращо. Моята катедра е преуспяваща. Имаме 3 момчета, както знаете. И 3 са момчета? А виж колко странно, наистина. Аз имам 3 сина и ти имаш 3 сина. Да. Ти имаш 3 племенника, Джой. Ти си чича. Ти би могъл да ги научиш да се боксират. Аз съм боксер. Обаче само вечер след работа. Иначе работя в събарянето на сгради. Така ли? Да. Имам намерение да се занимавам само с боксиране, обаче трябва да почнем да участвам в повече турнири. Колко лесно разговаря с нога си. А? Нали, Лени? Това е защото тя е интелигентна и отзивчива жена. Я ми кажи, как мислиш? На децата сега дали им е мъчно за майка? Разбира се, че им е мъчно. Те много я обичат. Скоро ще сме пак с тях. Изгаснала ти е цигарата. О, вярно. Искаш ли огънче? Не. И твоята е изгаснала. О, Вярно. Теди, нищо не си ни разказал за твоя докторат по философските науки. Какво преподаваш? Философия. Бих искал да те попитам нещо. Не откриваш ли известна логическа непоследователност в основните твърдения на християнския атеизъм? Този въпрос не е от моята компетентност. Добре, тогава да разгледаме нещата от друг ъгъл. Нямаш нищо против да ти задам няколко въпроса, нали? Ако са от моята компетентност. Добре, да разгледаме нещата от друг ъгъл. Как може непознатото да заслужава благоговение? С други думи, как можеш да благоговееш пред нещо, което не познаваш? Защото би било нелепо да твърдим, че това, което познаваме, заслужава благоговението, а което познаваме, заслужава всичко друго, но не и благоговение. Тъй като оставим на страна познатото и непознатото, какво друго съществува? Боя се, че не съм човекът, към когото трябва да се обърнеш. Но ти си философ, хайде моля те, бъди откровен. Как си обясняваш цялата тази работа с това да си и едновременно с това да не си? А ти? Как си я обясняваш? Добре, например да вземем една маса. От философска гледна точка какво е това? Маса. Маса? Как искаш да кажеш, че не е нищо друго, освен една маса? Да, но много хора биха завидяли на твоята убеденост, нали така, Джой? Ето аз, например, имам там 2-3 приятели, с които пиваме нещо на бара Фриц и те неизменно казват по нещо такова. Хайде да вземем една маса. Хайде, казвам аз, да вземем една маса. Да я вземем. Като я вземете, какво ще направите с нея, а? Най-вероятно да я продадеш. Да, ама няма да вземете много за нея. Ще вземеш, ще я нацепиш на трески за горен. Не
бъдете толкова сигурни обаче. Забравихте нещо много важно. Погледнете мене. Аз мърдам кръка си. Само това. Но, нали отдолу нося бельо, което мърда заедно с мене. То привлича вниманието ви. Защо? Може би погрешно тълкувате нещата. Действието е много просто. Един крак. Мърда. Устните ми мърдат. Защо не ограничите наблюдението си върху това? Върху това, че мърдат. Може би фактът, че мърдат е по-значим от думите, които те изговарят. Нали? Трябва да имате тази възможност. В предвид. Аз съм родена тук, съвсем наблизо. После, преди 6 години заминах за Америка. Там е само каманак и пясък. Простира се толкова надалече, докъдето ти стигнат очите. Има и много насекоми. Има много насекоми. Жо, време е за физкултурния салон. Хайде, и аз ще дойда. Ще дойда и аз. Джой. Мисля вече да си тръгваме. Защо? Ами, и без друго сме тук само за няколко дни. Нищо не ни пречи да посъкратим престоя, струва ми се. Защо? Не ти ли харесва тук? Разбира се, че ми харесва, но бих искал вече да се връщам. Да видя момчето. Не харесваш ли семейството си? Кое семейство? Семейството ти. Тука. Разбира се, че ги харесвам. За какво говориш? Не ги харесваш толкова, колкото си мислиш. Разбира се, че не. Разбира се, че ги харесвам. Не знам за какво говориш. Слушай, знаеш ли колко е часът сега там? Колко? Сутрин. Около 11. Така ли? Да. Те са 6 часа назад от нас. Искам да кажа от времето тук. Там е сутрин, слънце. Момчетата сега са в басейна. Помисли само. Тъй или иначе тръгваме. Там е толкова чисто. Чисто? Да? Тук мръсно ли е? Не, разбира се, че не е, но там е по-чисто. Виж, доведохте само за да се запознаеш с семейството. Вече се запозна, можем да тръгваме. Намираш, че тук е мръсно. Не съм казал, че намирам, че тук е мръсно. Слушай, ще ида да приотва в багажа. Става ли? Можеш да си починеш, ако искаш. Те ще дойдат най-малко след час. Почини си. Моля те. Можеш да ми помогнеш с лекциите, като се преберем. Ми толкова ще ми е приятно. Повярвай ми, наистина. И можем да се къпем чак до октомври, знаеш това. А тук няма къде да се изкъпе човек, освен в ония басейн надолу по улицата. Знаеш ли какво е там? Писуар. Смръдлив писуар. Харесва ти Венеция, нали? Прекара чудесно там, нали? Хубава седмица. Искам да кажа, аз те заведа. Мога да говоря италиански. Да, но ако бях медицинска сестра, в италианската кампания, например,
Вече щях да съм ходила в Венеция, нали така? Ти сега си почивай. Аз ще ида да приготвя багажа. Защо? Денят вече намалява. Да. Вече се стъмва. Скоро зимата ще дойде без да я усетим. Трябва да подновим гардеробите си. Да. Това е много приятно занимание. Кое? Аз винаги... Обичаш ли дрехите? О, да. Много. Аз много обичам... Какво мислиш за обувките ми? Много са хубави. В Америка такива обувки не мога да намеря. Не можеш, значи. Не. Там просто ги няма. Преди да замина, бях модел. За шапки ли? Купих шапка на едно момиче. Видяхме я на витрината на един магазин. И знаеш ли как беше украсена? С китка нарциси, вързани с черна атлазена панделка. А отгоре беше покрита с клоширана вуалетка. Клоширана. Момичето сякаш беше създадено за тази шапка. Бях актов модел. Актов фотомодел. На закрито ли? Това беше преди да родя децата си. Не винаги на закрито, не. Веднъж, 2 пъти, ходихме на едно място извън града с влак. 6-7 пъти. Минавахме покрай голяма, бяла, водна кула. Това място, тази къща, беше много голяма. Имаше дърветата. Наблизо имаше езеро. Нали разбираш? Преобличахме се и слизахме долу до езерото. Камъните. Знаеш ли, имаше много камъни по тази пътечка. Момент. Да, когато се преобличахме, пивахме по нещо в къщата. Имаше студен бюфет. Понякога оставахме в къщата. Но най-често слизахме до езерото и там позирах. Малко преди да замина за Америка, бях там. От гарата до портала слязох пеш. После тръгнах нагоре по алеята. Всички светлини бяха запалени. Стоях посред алеята. Къщата цялата грееше. Какво си говорил? Ето ти шлифер. Хайде. Обличи го. Какво ще кажеш за един танц преди да си тръгнеш? Тръгвам. Само един танц. Тръгваме. Един танц с девер си преди да си тръгне. Мадам! Господи, съвсем се е разгонил. Ще на уличница, а? Стария Лени. Хванал е уличница.
Лени! Това е по моята част. Това е къде по-хубаво. От един масаж. А? Значи си тръгваш? А, Теди? Вече? И кога пак ще дойдеш? Слушай, следващия път, като дойдеш, не забравяй предварително да ни предупредиш дали си женен. Винаги ще се радвам да се запозная с жената. Казвам ти, честна дума. Мислих, че не знам защо не ми кажеш, че си женен. Не знам защо, било те е срам. Страхува си, че аз ще се разсърдя, за да ти взел жена, която превъзхождаш. И трябва по-добре да ме познаваш. Аз съм за широки възгледи. Чудесно момиче ще знаеш, красива жена. И това е майка на 3 сина. Направил си щастлива една благородна жена, една чувствителна жена. Бих искала да пина нещо. И да хапна нещо. Има ли нещо за пиене в къщата? Да, има. Минале ми тогава. Какво искаш? Виски. Готово. Махни тая плоча. Искам да ям. Ама аз не умея да готвя. Той е готвача. Да го допълни ли с сода? Каква е тая чашка? Не мога да пия от това. Нямате ли нормална чаша? Имаме. Ами налей ми го тогава в нея. С бучки лед или чисто? Бучки. Какво знаеш ти за бучки и каманаци? Не, имаме каманаци, но са здраво замръзнали в хладилника. Всички ли ще пинете? Каква храна искаш? Защото аз не умея да готвя. Теди, някой от семейството чел ли е научните ти трудове? Виж, това е нещо, което не съм правил. Не съм чел нито една от научните му книги. Надали ще ги разбереш. Сода, тет, или чисто? Надали ще разберете книгите ми. И понятие си нямате за какво се говори в тях. Безнадежно сте изостанали всички, без изключение. Няма смисъл да ви пращам трудовете си. Ще се изгубите в тях. Това няма нищо общо с интелигентността ви. Въпросът е доколко можеш да гледаш на света по определен начин. Доколко можеш да въздействаш на нещата, оставайки извън, а не вътре в тях. Искам да кажа, става въпрос за способността да се свържат тези две неща, да се съотнесат, да се балансират. Важното е да виждаш, да умееш да виждаш. Аз съм човекът, който може да вижда, ето защо съм способен да пиша критическите си трудове. Може би няма да е зле да им хвърлите един поглед. Да видите как някои хора умеят да гледат на нещата. Как умеят да поддържат интелектуалното си равновесие. Да, интелектуалното си равновесие. Вие сте просто предмети. Аз ви наблюдавам, вие се движите, вършите същото, каквото и аз. Само, че вие сте се изгубили вътре в него. Мене няма да ме хванете да... Няма да се изгубя в него.
song. The next one is a song from a picture called Just Arrived Again. А помниш ли Мак Грегор, Теди? Мак ли? Да. Разбира се, че го помня. Какво мислеше за него? Привързан ли беше към него? Да, харесва го. Защо? Знаеш, че винаги си бил моят любимец от момчетата. Винаги! Да знаеш, когато ми писа писмо от Америка, аз бях много трогнат. Искам да кажа, до тогава беше писал на баща си няколко пъти, но на мене никога. Но когато получих писмо от теб, ами аз бях много трогнат. И до сега не съм му казвал. Не съм му казвал, че ми писа. Теди, да ти кажа ли нещо? Ти винаги си бил любимецът на майка си. Тя ми каза, вярно е. Ти винаги си бил главният обект на нейната любов. Защо не останеш още една-две седмици? Ще си изкараме много весело. Още ли си тук, Тед? Ще закъснееш за първия си семинар. Къде бе сандвича с сирене? Някой ми е свил сандвича с сирене, остави го тук. Чичо Сами, ти ли го взе? Аз взех сандвича ти. Лени,
Ти ли ми взе сандвича? Да. Направих този сандвич със собствените си ръце. Нарязах хляба и го намазах с масло. Отрязах парче сирене и го сложих по средата. След това го поставих в чинията и го сложих в бюфета. Направих всичко това преди да изляза. Сега се връщам и ти си ми го изял. И какво ще направиш сега? Чакам да ми се извиниш. Но аз го взех нарочно, Лени. Искаш да ми кажеш, че не си попаднал на него случайно? Да. Видях, че го слагаш там. Бях гладен и го изядох. Безочлива наглост! Какво те накара да си толкова отмъстителен към собствения си брат? Гръмнат съм от изумление. Етет, бих казал, че това е нещо, което се доближава до голата истина. Истинска покана да играем с открити карти, нали? Искам да кажа, вече стигнахме до там, че нямаме никакви задръжки. Как мога да си обясня всичко това? Да свиеш специално направения сандвич със сирене на по-малкия си брат, докато той е отишъл да свърши една или друга работа, ами това не е двусмислено. Това е недвусмислено. Да знаеш обаче, едно нещо ще ти кажа, тет. Станал си малко по-навъсен през последните 6 години. Малко по-навъсен, по-затворен и по-необщителен. Странно, защото човек би си помислил, че в Съединените американски щати, искам да кажа, при онова там слънце, всичко останало, при онези там открити пространства, в Стария университет на твоя пост, четеш лекции в центъра на целия твой интелектуален живот, цялото му там стимулиращо въздействие при 3 сина и така нататък, с които се веселиш в онези там басейни. Ами човек би очаквал, че си станал по-общителен, а не обратното. Защото едно нещо искам да знаеш, Тед. Ти си образец за всички нас, за цялото семейство. И твоето семейство се стреми да те достигне, момчето ми. И знаеш ли какво прави? Прави всичко, което е възможно по силите му. Защото ти си истински извор на гордост за самите нас. И сега, когато се завръщаш отново от дома, бяхме толкова щастливи да те посрещнем и да те приветстваме с добре дошъл. Именно за това. Не. Тед, аз не искам да кажа, че ние живеем по-богат живот от твоя. Напротив, само че нашия живот е по-дружен. Сега, разбира се, всеки е заед със своите работи. Джой се занимава с неговото боксиране. Аз си там върша моите работи. Татко все още поиграва покер, но пък се грижи за цялото това готвене все така вкусно, както преди Чичо. Сам е най-добрият шофьор във фирмата и въпреки това ние сме едно цяло, Тед, и ти си неразделна част от него. Знаеш ли, когато вечер седнем в задния двор и тихо се любуваме на нощното небе, в кръга винаги има един празен стол, който всъщност е за тебе, Тед. Сега, когато се завръщаш у дома след толкова много години, ние очакваме от тебе известна благосклонност. Je ne sais quoi. Известна либералност на ума, известно благородство на духа, за да ни възвърнеш увереността, Тед. Това ли получаваме? С това ли разполагаме? Това ли ни даде? Да. Джой, как беше? Не е лошо. Какво искаш да кажеш? Какво искаш да кажеш? Не е лошо. Искам да знам какво искаш да кажеш, това не е лошо. Лени, тебе какво те засяга? Джой ти казва всичко на брат си. Не стигнах до край. Не стигна до край. Не стигна до край? Нали беше с нея горе цели 2 часа? Бил си с нея горе цели 2 часа и не си стигнал до край. И какво това? И какво искаш да ми кажеш? Какво? Искаш да ми кажеш, че тя е измамница? Лени. Жена ти е измамница.
Как ти се струва, дето? Жена ти е измамница. Бил е с нея горе цели 2 часа и не е свършила работата до край. Ей, Лени, не съм казал, че тя е измамница. Шегуваш ли се? Нали си бил с нея горе цели 2 часа? Излиза, че жена ти е измамница. Може би не знае как да пипа. Кой? Джой да не знае как да пипа. Я не ставай за смях. Та той имал повече мацки, отколкото ти някога си сънувал. На него не може да му се отказва. Рядък екземпляр. Я му разкажи за последната мацка, Джой. Коя мацка? Когато спряхме колата. Лени, ама това ли? Виж какво, дето. Бяхме миналата седмица една нощ в колата на Лени. Алфата. Да, точно така. И се носим по шосето. В района на Скръпс. Да, верно, там беше някъде около Скрапс. Правихме малка инспекция на Северен Падингтън. Да. Беше доста късно, нали? Беше доста късно и... И тогава виждаме тая паркирана до бордюра кола и 2 момичета вътре. И техните кавалери. Точно така. Вътре имаше и 2 старчока. Значи ние казваме на двамата кавалери да се разкарат. Което те веднага го направиха те. Обаче не ги заведахме в Скръпс. Как ще ги заведем в Скрапс? Скрапс е пълно с чингета. Те заведахме ги в едно бомбардирано място. Там в развалините беше пълно с развалини. Те там развалини колкото искаш. И после... Нали разбираш? Спахме с тях. Ма ти не му каза най-интересното. Как той не каза най-интересното? Но кое е? Неговата мацка му вика: аз нямам нищо против, обаче ми трябват някакви предпазни средства. Някакви предпазни средства против забременяване. Да, ама аз нямам предпазни средства, и казва Джой. Не, тогава няма да го направя, казва мачката. Ще го направиш, казва и стария Джой. Ще го направиш с или без средства против забременяване. Моята мачка се изсмя като чу това. Даже и тя издаде нещо като кикот. Така че не ми разправя на мен, че Джой не става страхотен, когато се разгрея. Сега какво излиза? Бил е с нея горе цели 2 часа. Бил е с жена ти цели 2 часа. И не е свършила работата до край. На мен ми се струва, тет, че жената си пада нещо като измамница. Удовлетворен ли си? Не, само не ми казвай, че си удовлетворен, без да си свършил работата до край. Виж какво, Лени, вършил съм тая работа безброй пъти до край. Понякога човек може да бъде удовлетворен, без да свърши работата до край. Понякога човек може да бъде щастлив, без да свършва никаква работа. Къде е курвата? Къде е тази курва? Да, още ли се протяга в леглото? Всички ни ще превърне в животни. Момичето се оказа измамница. Какво? Поиграла си с Джой. Какво искаш да кажеш? Бил е тате горе цели 2 часа с нея и не е свършил работата до край. Какво? Моя Джой? Но тя е постъпила така с моето момче, с най-малкия ми син. Как се чувстваш, синко? Добре ли си? Разбираш, съм добре. Тя и с тебе ли така прави? А? Той обира каймака. Не е верно. Мислиш ли? Тя е негова законна съпруга. А той не е законен съпруг. Не е верно, казвам ви, ще убиеш следващия, който край, че той е тук вън колко да таймака. Защо тега се горещиш? Това е защото е неудовлетворен. Виждате ли какво става? Кой не е удовлетворен? Джой! Джой! Никой не казва, че грешиш, напротив, всички казваме, че ти си прав. Ти си прав.
Знаете ли какво? Може би не е лоша идея да имаме жена в къщата. Това може да се окаже за добро. Кой може да знае? Може би трябва да я задържим при нас. Може би трябва да я попитаме дали иска да остане. Смятам, че не бива, тате. Тя не е добре. Пък и трябва да се прибираме при децата. Не е ли добре? Нали съм ти казал, че съм свикнал да се грижа за хора, които не са добре. Но не, ще я задържим при нас. Не ставай глупав. Какво му е глуповото? Не ми говориш глупости. Кой, аз? Тя има 3 деца. Може има още, тук, ако е чак толкова запален. Не, ще я задържим при нас. Не иска повече деца. Ти откъде знаеш тя кога иска и кога не иска? Най-добре ще е да се прибере с мене от дома, тате. Наистина. Нали знаеш, ние сме женени. Само, че ще трябва да й плащаме. Не може да искаме от една жена да ходи насам там без малко джобни пари. Да, разбира се, че трябва да й плащаме, защото нали трябва да има някакви пари в джоба си. Точно това казвам и аз. Как ще очакваш от една жена да ходи нагоре-надолу без няколко шилинга за чиф чорапи? Откъде ще дойдат тези пари? Колко струва тя? За каква сума става дума? За трицифрено число ли? Не, аз попитах откъде ще дойдат тези пари. Това е още едно гърло за хранене и едно тяло за обличане, нали така? Аз ще й купувам дрехи. С какво? Ще отделя една известна определена част от заплатата си. Точно така. Ще обиколим с шапката, всеки ще пусне по нещо. Ние сме възрастни мъже, всеки има чувство за отговорност, всеки ще пусне по нещо в шапката, демократично е. Да, но ще се съберат не повече от няколко шилинга. Искам да кажа, тя не е жена, която се носи секънд хенд. Носи дрехи последна мода, нали така? А? Леви, ще ми позволиш една малка забележка. Не, че искам да те критикувам, но ти обръщаш прекалено голямо внимание на паричните съображения. Тук съществуват човешки съображения, това не трябва да се забравя, нали? Добре, нямам. Значи тогава какво? Слушай, ние сме длъжни да се отнасяме с нея по начин приблизително сходен на този, на който тя е свикнала вече. А ние не я взимаме от улицата. Тя не е снаха. Точно така. Ето, значи, Джой ще даде нещо, Сами ще даде нещо, аз ще пусна няколко шилинга от пенсията, но ти ще се бръкнеш. Лени! Лени! Теди, с колко ще участваш в касата? Нищо няма да сложа. Какво? Какво? Ти няма да помогнеш за издръжката на собствената си съпруга? А, Кирли смръдливец такъв. Майка ти хвърля топа, като усети такова отношение. Знаеш ли това? Ей, тата, имам по-добра идея. Каква идея? Няма нужда да се пускаме в всички тия разходи. Познавам този тип жени. Щом веднъж се почувстват сигурни, съсипват ти бюджета. Имам по-добра идея. Каква? Защо не я взема с мене на Грик Стрит? Ще кажеш да я включиш в играта. Ще я включим в играта. Чудесно предложение. Гениална идея. Искаш да кажеш сама да си изкарва собствените разноски на собствения си гръб. Да. Чудесно. Но едно нещо обаче. Тя там ще трябва да работи по-малко часове. Не трябва да отсъства по цяла нощ от къщата. Мога да огранича работното й време. На колко часа? И да речем по 4 часа на нощ. А това достатъчно ли е за... Да. Ще докарват добри пари за 4 часа. Ти най-добре знаеш. Във всеки случай последното нещо, което бихме искали е да я съсипем от работа, защото тя тук ще има собствените си задължения. Нали? Да. Чакай, къде ще я сложиш на Грик Стрит? Точно. Може да не е точно на Грик Стрит, но имам доста апартаменти в този район. Така ли? А защо и на мен не дадеш един, а? Защото си антисексуален. Чакайте! Не. За какво говорите? Разбрах какво имам предвид, Лени, че тя сама ще може да изкарва всички свои разноски. Чудесно. Теди, ти какво ще кажеш? Това разрешава проблемите ни. Чакай, за какво говорите? Тате, за какво говорите? Аз не искам да я деля. Какво каза? Казвам, че не искам да я деля с някакви гадни тапанари. Какво гадно копали, какво нагло
Пишлемер, виж. Каква наглост. Ти там тъпанари ли ще й водиш, Лени? Не, моята клиентела е много изискана, Джо. Искам да кажа много по-изискана, отколкото ти някога ще бъдеш. Така че трябва да си щастлив, че въобще те включваме в тая игра. Да, обаче аз не мисля, че ще трябва да я деля. И ще трябва да я делиш. Иначе си заминава директно обратно за Америка. Ясно ли ти е? Добре. Работата и без това е деликатно, остава ти да си навреш гагата. Има друго, което ме тревожи. Може би не бива чак толкова. Ага. Теди, ти най-добре можеш да прецениш. Мислиш ли, че там тя ще бъде на нужната висота? Всички тия нейни разиграваници. Ако това и стане навик, тогава отиваме на кино. Било е само любовна игра, предполагам. Предполагам, само това е било. Любовна игра? Цели 2 смъртливи часа? Не е ли малко длъжко за някаква миризлива любовна игра? Не, татко, няма защо да се тревожиш по този въпрос. Защо мислиш сега? Разреши ми да ти дам едно професионално мнение. Слушай, Теди, ти всъщност би могъл да ни помогнеш. Какво ще кажеш, ако ти изпратя в Америка едни визитни картички? Красиви, име, телефонен номер, дискретни. Би могъл да ги даваш на разни хора, които се готвят да пътуват насам. Разбира се, ти ще получаваш малък процент. Точно така. Няма да им съобщаваш, че тя е твоя съпруга. Не е необходимо да бъде със собственото си име. Ще я наречем нещо друго. Долорес или нещо такова. Испанската Джаки. Не, татко, трябва да бъдем сдържани. Трябва да бъде нещо красиво. Синтия или Джилиан. Джилиан! Виж какво имам предвид. Теди, ти познаваш много професори, завеждащи катедри, мъже от този род. Те често идват тук, отсядат за седмица в Савоя. И на тях им е необходимо едно скрито местенце за едно тихо и приятно чукане. Би могъл да им даваш вътрешна информация. Да, точно така. Ти ще им даваш точните данни. Аз държа, че за по-малко от месец ние ще имаме вече списък на чакащите. Ти ще бъдеш нашия представител в Съединените американски щати. Да, точно така. Става дума за международен бизнес. Няма да се усетим, кога Пан Американ ще почне да ни издава билети с намаление. Но тя ще се състари много бързо. Не и днес, в наше време, при тия здравни служби. Как би могла да се състари? Това ще бъдат най-въодушевяващите мигове в живота й. Рут, семейството те кани да поостанеш за още малко. Нещо като гостенка. Ако ти си съгласна, аз нямам нищо против. Ние ще се справим лесно, докато се върнеш. Колко любезно от тяхна страна. Предложението е от сърцата на всички ни. Много мило от ваша страна. Удоволствието ще бъде наше. Струва ми се, че много ще ви притеснявам. Ще ви създавам много грижи. Грижи? Какви грижи? За какво говориш? Слушай, искам да ти кажа нещо. Откакто горката Джеси умря... Сами, нали? В тази къща не е стъпвал женски крак вътре в къщата. Нито един. И ще кажа защо. Защото образът на майка им беше така скъп за тях, че всяка друга жена би го опетнила. Но ти, Рут, ти си не само прекрасна и красива, ти си от нашия род. Ти си наша роднина, твоето място е тук. Много съм трогната. Разбира се, че си трогната. Аз също съм трогнат. Само, че, Рут, може би ще се наложи да поемеш издръжката си. От финансова гледна точка. Баща ми не е от най-богатите. Съжалявам да го чуя. Ще трябва да изкарваш по нещичко. И това е всичко. Става дума за няколко пенита, не повече. И то само докато нашия Джой стигне върховете на бокса. А когато той стигне върховете на бокса, тогава... Или можеш да се върнеш с мен, ако искаш. Ще ти намеря апартамент. Апартамент? Да. Къде? В центъра. Но ще трябва да живееш тук, при нас. Да, тук, в този дом.
Словното на семейството. Ще отскачаш само за няколко часа на нощ. Това е всичко. Само за по няколко часа и това е всичко. Ще изкарваш достатъчно, за да се издържаш тук. Колко стаи ще има този апартамент? Не много. Ще искам поне 3 стаи и баня. Не, няма да ти трябва 3 стаи и баня. Баня ще ни трябва. Но не и 3 стаи. О, ще ми трябват наистина. 2 ще са ти достатъчни. Не. 2 няма да свършат работа. Ще искам поне стая за преобличане, стая за почивка и спалня. Добре. Ще ти намеря апартамент с 3 стаи и баня. С какви удобства? Всички удобства. Лична прислужница. Ще имаш. Ще те финансираме в началото, обаче когато се установиш, ще ни върнеш сумата на части. О, не. Не бих се съгласила на подобно нещо. Защо? Ще трябва да приемете първоначалните разноски просто като едно капиталовложение. Разбирам. Добре. Дрехи. Ще ме снабдите с дрехи, разбира се. Всичко каквото е необходимо. Но аз ще имам нужда от много неща, иначе няма да съм доволна. Ще имаш всичко. Естествено, ще трябва да направим пълен опис на всичко, от което ще имам нужда, който вие ще трябва да подпишете, но в присъствието на свидетели. Добре. Всички страни на споразумението, както и условията за работа, ще трябва да бъдат предварително уточнени по взаимно съгласие, преди да уточним окончателния договор. Добре. Тази сделка би могла да се окаже осъществима. И на мен така ми се струва. При това целият ти ден ще бъде свободен, ще можеш да сготвиш това, онова. И да оправиш леглата. Да почистваш къщата от време на време. Ще правиш компания на всички. Макгрегор! Спаш Джеси на задната седалка на таксито, докато ги вози. Какво правите, бе? Пукнали? Да. Труп на моя път! Разкарайте го веднага! Да се наха от тука! Ама не е мъртъв. Струва ми се, че беше мъртъв поне за 30 секунди. Значи не е дори и мъртъв. Да, има още живот в него. Знаете ли какво имаше той човек? Има. Развинтена фантазия. Да. Идеята ми се струва доста привлекателна. Сега ли искаш да оформим всичко или да го оставим за по-късно? О, ще го оставим за по-късно. Ще да го помоля да ме откара до летището. Ще ти оставя куфара, Рут. Ще взема метрото от края на улицата. Защо? Може да тръгнеш надясно. Първата пряка в ляво. Нали си спомняш? И там може да вземеш такси. Не. Може да вземеш метрото. Ще се возиш до Пикадили Съркъс, това ще вземе 10 минути и оттам вземеш такси направо до летището. Да, сигурно така ще направя. Само, че има преди, ще ти вземат двойна такса за отиване и за връщане, защото разстоянието превишава 6 мили. Да. Довиждане, тате! Бъди здрав! Благодаря ти, синко. Искам да ти кажа нещо. Много се радвам, че се видяхме. И аз също много се радвам. Твоите момчета знаят ли за мене?
Как мислиш, дали ще иска да видя дядо си на снимка? Тук имаме една. А? Сигурно ще иска. Момент. Как мислиш, дали ще им се харесам? Да. Ще бъдат дълбоко развълнувани. Довиждане, Лени. Чао, Теди, радвам се, че се видяхме. Приятно пътуване. Довиждане, Джой. Чао. Еди, не ни забрави. Аз съм доста стар, предполагам. Тя мисли, че съм старец. Аз не съм толкова стар. Слушай, ти мислиш ли, че съм много стар за тебе? А? Слушай, ти да не мислиш, че през цялото време ще се занимаваш само с този нещастен дънгала. Само с него? Не! Ти ще трябва да работиш! Ти ще трябва да ги поемаш! Чуваш ли? Не. Тя мислиш, че разбира какво се ме намисли. Мисля, че е ясно. Аз мисля, че не е ясно. Не, имам странното предчувствие, че тя ще ни изиграе един мръсен номер. Казвам, честна дума. Аз се хваня на пак. Тя ще ни използва. Тя ще се възползва от нас. Казвам ти. Тя ще се окаже неадаптивна. Саша!